Както пише тук. Кажи, не съм ли неустоима? Да, страхотна си. Ама нямаш представа какво пише тук във вестника. Какво? Чакай, това е... Това е Едмундо Кантарейра. Да, госпожо. Боже мой. Арестуван адвокатът служил за свръзка на банда трафиканти. Да, скъпото ни приятелче се издани. Чудесно. Кой го караше да зарязва случайно? Изглежда, че сега ще му отнемат всички права, повече няма да е адвокат. Ще му занеса малко плодове в затвора. Ти луда ли си, Назаре? Ще го посетя. Ще го посетя в часовете за интимни срещи. Не си измисляй, жено. Ти няма да излезеш оттам. Но понеже той ме изостави. С Богом, Едмундо. Забавлявай се с мъжете в килията си. Не плачи.